И какво става, хора? Аз съм Скорпион и както виждате на екраните, малко по-различно така разнообразим. Писаме да игра само мобилни игри, малко така да отворим по-такива. И както сте видели от заглавието и много от вас знаят, девети паш на Halo Neighbor 2, като излезна преди един месец горе-долу, Госта вече е добавен и в това видео мисля да му ударя една проба да видя какво представлява, защото ми звучи доста интересно. Този апдейт се чака горе-долу от 6 месеца, нещо такова. Горе-долу се чакат апдейт, това е огромен апдейт от самата игра. Имат изцяло нова карта, доколкото знам, гора. И звучи доста яко и все пак искаме така да го пробвам. Тъй че, вие ако искате цяла поредица на Halo Neighbor 2, знаете каква е процедурата. Ударите палеца нагоре и се абонирайте за канала. В това видео само ще направя една проба на апдейта с госта. Ако искате поредица, просто дайте лайкове. Тъй че направо, нека да почваме. Да, играта съм я играл, но съм я играл преди 5-6 месеца и много съм забравил за нея, тъй че дори да почна нова игра, няма да имам... Буквално аз съм забравил 90% нещата за играта. Нали, къде се намират всякакви предмети и всякакви неща, тъй че ако искате поредица, просто казвам по трети път вече, защото не мисля, че има смисъл. Как и да е. Надявам се, че чувам добре. Направо се запътваме към тази нова карта. Actually, не знам между другото къде се намира. Знам само, че трябва да е нещо като някакъв мост, който да води до някаква канализация, някакъв тунел, по-скоро. И този тунел да води до тази гора. Аптекът е огромен. И знам, че самата карта също е голяма. Но не знам нищо за геймплея. Материали, нищо не знам. Само знам, че Ghost използва сталкер механика, което означава, че когато го гледате, той не се движи. Ако нещо ви подгони, като го погледнете, той бяга от вас. Това е сталкер механиката, доколкото съм използвал такава механика, което е крипи. Да. Яко. Това мисля, че трябва да е реално. Тук изглежда много тъмно. Аз не бих вървял само в такава тъмница. What the fuck? И аз ако вървя само в такава тъмница, тогава аз директно точно, че ми дерев ще почне да пръскат гащи, смисъл аз... Това не е моето нещо. No entry. Oh, what the fuck. Защо това изглежда толкова крипи? Госта... Къде? Не... Аз не искам и да знам. Мисля да си влезнам тук. Какво имаме? What? Това маркер на госта ли беше? Показва ми къде се намира госта. Добре. Кробър. Тук иска бушон. Предполагам този обаче иска 3 бушона. Брат. Мъкни бе, човек. Това за някаква количка. Това кран мисля, че трябва да е. И... Каквото и да е това нещо, някаква резачка.
Те да са на крана. Чук. Да, другото нещо, което има нова механика в играта, мога да строите вече. Тоест ето така, с тези дъски, просто където ви се покаже така ръчичка и просто мога да я сложите, което е яко. Допада ми. Нека да си ги вземат всичките. Тук нещо... тук имаме expansion пак с дрома, аз съм си го купил. Тук мога ли да скача? Би трябвало. О, yes. You stupid! Ей го е там, ей го, мишката гледа. Вижте ли го? Ей му краката е там. Негро! Маля какво на метал има. Преди в алфа версиите нямаше на метал, беше много по-стран. Сега е много по-готино, много повече мехет, как се го направя за разлика от преди. Какво трябва да правя сега? Никаква идея си нямам. Между другото, едва ли ще успея в Фравил да мина целият бит, нямаме. С това си пак давайте съвети в коментарите, няма да е зле. Да, човек той сега ще ме дебне тука. Махни са. Ама, бе ти ще... това нещо. Нещо активирах. Брат, I got chicken skin, man. I got chicken skin. Настръгнах, човек. Настръгнах! Ама той е булснат. Защо е толкова бърз? Защо е толкова бързо? Да, брат! Цункай! Тук има нещо. Чувам го някъде зад мене. Мишката ще бъде проста! Махни се! Махни се, бе, задник! Аз какво трябва да правя? Не. Къде е, бе? Ама човек, той е бати шибания сталкер, бе! Ама! Негър влезна вътре. Това тук ли си работата? Ама аз дори не знам какво трябва да правя. О, не. Какво? О, да, пак. Чувам го някъде. Какво прави тази ръчка? Секси. Какво е това място? Между другото... О, не. Аз влизам вътре. Затвори. Гони ли ме? Защо слушам такава музичка? Брат! Щупих си краката. Негро мръс. Ей, ша, ела едно в едно. Ще пребия. Помощ. Бати негра. Арете. Моля те. Качи се, бе!
О, много ти благодаря. Защо така му... Знаеш какво? Stronger than your offensive, man. For God's sake. Yo, motherfucker е тука! Check. Може да му оставиш да помисля малко сега какво става, защото... Знаете ли какво? Аз след този бушон ще го преместя... Бате! Ама не ме оставя, бе! Този бушон ще го сложа е тука. Значи, ще пребия. Ама остани намирам, защото... Момче. Ама какъв е този Спайдермен, бе? Помощ. Насирам. Количка! Аре, бе, маймуно! Негър! О, не, той маче идва. Нали няма да дойде с мене? Аз реално може да вървя пеша. О, не. Ей, губе! Ама! Ама да, бе, да, то няма нищо страшно да ме пуснеш тук в гората сам. С някакъв олигофрен. Кое е това място? Излезнах. Помощ. О, не. Чувам. Ама, защо ръмжи това нещо, бе? Това нещо ръмжи, бе, брат. Това не е човек. Това не е човек. Защо Хелмлибър е станала така страшничка? Нали? По-страшно от преди. О, не. Нали, аз мисля да се връщам на там. Добре да, ама той е много... Не знам, буснат е. Не е честно. О, не. Дарва. Мисля, нали в принцип няма да им помогне да се катеря, защото той е Спайдермен. Така или иначе. Какво прави това, бе? Знаете ли кой, бе? Аз се сетих нещо. Родих едно нещо в главата си. О, не. Може би това бушон е това, може би на... Добре. Може би резачка на там. Ами няма да гледам нищо обаче. Резачка. Може би с това става пос.
Дали? О, не. Ама нещо, какво? Нещо трябва да режа. Здрасти. Чао. Чао. Нещо трябва да режа. Казах чао. Клякай, бе! Колко снимам? 16 минути. Или? Дали става въпрос за тия дърва? Аз... О, не! Стъннах се. Бъстик. Не можеш да ме гониш, нямаш право да гледате. Мамет. Опа. Опа. О, не. You stupid asshole. Ама аз трябва да режа някакви... То не. Стъннах се. Аз съм идиот. Нещо трябва да правя, май слоня кран. Ама аз като отива в една... Аз като отива в една стаечка с крана и тая маймуна идва. Не ми прави отпръгля. Еми, аз ако отидя там, при този кран и она маймуна идва. Не знам какво трябва да правя. Нещо трябва да режа ли... Защото... Ако мислим, че сега включа малко мозък. Обаче го чувам това как пак ми се оригва. Макса тук. Ами... Аз... Това каран къде... Аха, айде го. Значи той прави... Ама... Не, ти деп, негъра ти, махни са, бе! Ама нещо трябва да направя явно. С тези дърва. Не мога да... мога да ги путам. Аз не мисля, трябва нещо да ги... Знаете ли, приятели? Хора, сетих се. Махай се! Махай се! Мръсна маймуна шибана. Маймуна! Ами... Значи може би тези дърва, ако ги претъркалям горе... Пак ли е? Може би та... Нещо направих. Не знам. Ми... Ело! Здрасти! Много си хубав. Махни се, молят, на мен нападай. Бъди добро, момче. Въздуха ме изяде. Ела, ти дам ракия, бе, мишка. Warning. Запали му. Чек, не ти ли писва, живееш така? Като гледам, че доста самотен. Аз... Мерси.
нещо, защо тези врати бяха затворени. Но не ми се иска да ходя към гората, ама... Дали няма се наложи? Ма е страх. Мога помисли лампата за него. Ами... Опа! Го е там. Там претича. Знаете ли какво? Имам идея. Това някъде води. Мисля, не е това идеята, ама... това е... Ще пребия. Значи... В момента... ще отидя... до началната позиция. Тая барака е там. О, не. Ще ме оставиш поне да стигна до нея. Благодаря. Ще го сложа тук. Не си ме видял. Ще се е преведяло, не тук мухи има. И си мисля да отида с количката. О, не! Махни се! Махни се! Мисля се да отида с количката натам. Не знам какво има. Мръсното копеле влезна в гората. И ще ма дебне. Тип на копелето. Настръхнах целия. Аз буквално изтръпнах. О, не! О, не! Bro, he's just right here, and if this stupid asshole catch me... Какво? Какво? Копалето ми е пуснало бариера. Копалето ми е пуснало бариера. Омага. То ми е пуснал бариера. Тя се насъча. Мъпсо! Ауей, тукан! Тукан Байрян! Крей, бе! Крей! Бе, тукана! Ами... Намерих... Клякай. Май някаква църква трябва да има някъде. Май някаква църква трябва да има някъде. Така поне имаме като някаква църква. Да, баш църква си имаме. Така ще не спа. Ще спирам до тука.
с този епизод, защото вече снимам близо половин час и не се случва гордо нищо, тъй че ако имате някакви съвети, няма да е зле в коментарите пишете. Да. Еми, то е. Ай, чао и до нови срещи.